И здравейте, ще нашия нов епизод на Brawl Stars. В днешния епизод ще ви кажем кои са топ 5 най-добри броери според сегашните бъфове, нърфове и каквото може да се сетите. Например на Франк, на Лили и на които там ги бъфвате. И за основно бях 25. И на пето място слагаме Франк. Може даже да го тестваме, ако искате. Ще форцъкваме с една игра всеки герой, може би. Без най-силните, защото там не се губят купи. Като които са ми силни герои, аз съм ги дигнал нагоре. Така, ще форцъкваме една игра, да на победим. Това ще видите Франк колко е добър. Дел съм си гера с един гадж, защото гаджето е доста добър. Нека ще помня че по-бързо. Цък, цък, цък. Ще е толкова добър. Ето. Убих един Франк и ми спрят с още 5 човек. Знаят, че много добър, ако го оставят, ако бях останал, го убивах. Да. Видяхте, че Франк е добър, просто убих друг Франк, ама като ми дойде още ничет, някакво направя. На четвърто място. На четвърто място е героя, който аз ще поставя. Ще е, моля го знаете, пишете в коментарите кой е според вас. И това е Примо, много ясно. Просто той може би е повече като от Едгара, но аз Едгар не го играя. Едгар доста. Прим. Няма го тестваме тук. Ще направим една игра, да видите колко е добър, даже на шоудаун на Dark Passage. Перфектно. Може да видите колко е добър Еркун. Просто като си пусни хайпер, ви някакво направите, пичове. Какво мога да направите? Като си пусни хайпер, къде скочи? Нищо. Пусни си хайпера, придърба ви и убийте. Да, да пускам тези кутии. Чугър се, кой са кутиите? Покажа на кутии. Фу! Така, пърса. Гледай, какво миле става? Гледай, блъскам го, тровя го и го убива. Той не искаш да умрежа. Виж, аз съм 12 000. Какво ми направиш? Много се крива, много се крива. И това е защото доста, когато мога да мяташ. Когато съм му, блъскам го и ще умреш от зараза. И това е просто. А пич ще искаш още да умреш. Вижте. Дръпва го към него и го убива. И сега съм метно тук е рандом. Но оцеля, няма да оцеля никой. Тая. Сега почвам Пайпер. Тя да е самоуби. И така. На трето място. Героя, който ще поставям. Вие сигурно вече знаете кой е. И това е Едгар, много ясно. Също искам да ви кажа преди да го тестваме, да видите. Аз казвам, кои са топ най-добри герои. С тези, които имам. Не говоря за другите. Тези, които ги няма, не говоря. Говоря само за тези, които имам. И това е Едгар. Всякъде тук. Да го пробваме да видите. Изключително добър герой. Много време го има. Пак сме на Dark Passage. И тук изключително много време. Те даже го пуснаха безплатно този герой, но... Кой играе тогава? Знаеш, къде отива там? Аз се дати на леба бот. Какво искате да правя? Това е някакво връщу контакт. Лекти. Аж давай можете, той е бот, ама давай можете. Така, ела тук като страшно. Знаеш ли ще е жив ли? Това не мога да повярвам. Убихаме! Вау! Знаеш ли жив ли? Какво стана? Не знам. Това беше третия герой. И сега ще ви кажа кой е втория най-добър герой, който ми е герой с най-много купи. Аз ще ви да го поставя на първо място. Но това е шерифът. Ще тестваме. Да видите колко е добър този герой. Той е... Не случайно го тествам тук, да видите. Даже май трябва да го оставя на първо място, но ще поставя
Героя след малко, защото... Хайде сега да ми изказвам, какво ще ви кажа. Вижте какво прави. Просто пуска супер. Гледай. Вижте. 43 000 демидж наби за колко? 5 секунди. Гледай, направо тупи. Аз това работа такова да го щупя за няма секунда. Искам да ви целя с хайпер. 28 000 демиджи. Ще го си пусна хайпер един супер. Не, хайпер е и колкото... Докато свърши хайпера. Вижте. Хайпер още не е свършил. 30 000 демиджи ги набихме за секунда. Сега ще ви покажа даже пак. Колко демиджи бия с напълно зареден супер хайпер на макс отбот. Ако бъде го чупите, да искам с пълния супер и хайпер. Майнкрафт ще искам супер айскам. И сега само ще изчакам да презаредя. Ще пусна гаджета и ще видите. Готови ли сте да видите? Готови? Старт! Цък, цък. Ето, вижте. 50 000 демидж, когато ми свърши хайпера. Хайпера 5 секунди. За 5 секунди набих 50 000 демидж. Това герой не е ли чупен? На първо място. Най-добрият герой, който постоянно го цъкат. И това е... Не случайно, това е Лили, брат. Лили. Сега ще видите колко е опит този герой. Добавиха му 2 удара. Зато и го поставих на първо място, защото го много бъвнаха и постоянно играят. Вижте. И аз може да кефам. Цък, и готово. Цък, и готово. Сега виждам гадите. Цък. Пича дори не знае, ничай ме удари. Не решава ме удари. Искам да ви покажа. Вижте колко бързо си пълни супер. Вижте. Това не е ли счупен? Гле. Това не е ли счупен, пича? Сега. Дам си силен. Вижте колко бия. 3600. Значи с 2 удара след супер, колко бия? 6000 демидж. 6000 демидж. Мога видите, мога да видите. Гледай, няколко удара. Робота. Ще го остана кръго число. 60. Така. 40 000 демидж. Супер удар. Но с няколко удари. Но го казах, че беше 49. 5000. Значи, типичните лилита. Изкефат, защото са жени. И за тука. Цък. И те буквално убиват дъжки. Буквално само това играят на близо 1000 купи. Само това играят. И това бяха 5 най-добри броли в Brawl Stars според моите мнения и героите, които аз имам. Ако нещо мислите, че не е вярно, може да ме поправите винаги в коментарите. Също искам да ви кажа да се абонирате на канала, да прасете палеца нагоре, защото успяхме да стигнем до края на този месец 100 абоната. Следващата ни цел е 200 абоната до края на месец юли, когато ми е рождения ден. Ще ви кажа в друго видео. Да не пребързваме. Ама нещо при шопа нещо. И гледаме шофери шопа, няма нищо. Ако това видео събере колко? 1000 гледания, ще си взема Hypercharger на кой да се взема? На Пайпър, вече, на Пайпър. Тежи, това зависи от вас. Ако това видео събере за колко време? За 14 часа и 40 минути. Аз ще го да 10 часа, ако това видео събере. 1000 абоната. Купувам Пайпър. Колкото и да искам да не искам, ще го взема. Просто трябва да има... Аз нямам точки.
Еми са просто с няколко джема. Но това ще зависи от вас. Ако го споделите и аз също. И друга цел. Ако съберем 150 врата. Добре хора, аз стига съм говорил. Това беше всичко за този клип. Абонирайте за канала, преснете палеца нагоре. И да сме се разбрали какво сме си говорили. Айде, чао и довиждане.